Здравейте, дами и господа, здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Манол Кръстев и днес играем Minecraft Pocket Edition. Искам първо така, като за начало, да ви кажа, че не съм сред най-сериозните играчи. Да. Не играя много сериозно, но се развивам доста бързо, което в определени моменти, когато играеш соло, винаги е някакъв проблем. Скина и текстура пака ми ще ви покажа как и откъде си ги стиглите. Линковете ще бъдат в описанието на клипа. Ако клипа ви хареса, може да се абонирате и да харесате. Надявам се, че няма да съм прекалено скучен. Също няма да правя клиповете прекалено дълги. Най-много 15 минути да е един от тях, да е единия клип. Затова пък ще има повече епизоди. Освен ако клипа няма повече от 20 гледания седмично. Тъй като 20 гледания за седмица за мен за мен ще е личен рекорд. Да. Тъй като не съм имал и 8 гледания за една седмица. Пък да не говорим за 20 или 30 гледания. Ако за една седмица събера 30 гледания, 20 харесвания поне и 2 абоната, ще продължа да снимам на Minecraft Pocket Edition и на всички игри, които ми харесват. Да. Надявам се, че на клипа не лаги прекалено много. При мен изобщо не лагва. Така като гледам, изобщо не лаги. Да. Нещо за мен. Любимия ми YouTube канал е този на Знака. Да. На Знака клипа е любимия ми. Любимите ми клипове са тези на Знака. Най-много ми харесва неговия канал и сега е така, винаги ще бъде така. Да предадем малко вид на първоначалната мина. Ето така. Добре. Там има желязо. След малко ще го берем. Първо да се направя печка. Така да проверя дълта и тази килка. Сега с една хубава каменна килка ще съберем хубавия айрон, желязото, и развитието започва сериозно от сега. Пазете се, щом тук що почнах и вече имам айрон, пазете се какво ще стане за 4-5 епизода, може би до 4 епизода вече може да имам Diamond броня. Надявам се да не се развия чак толкова бързо, но в случай, че се развия толкова бързо, моля ви да не ме обвинявате. Зависи от това какво намирам по време на епизодите. Сега единственото нещо, което искам да намеря, е
малко кола, за да не правят дървени. За да не правят дървени въглища, искам да намеря така камени въглища. Да. Но намеря сега. Да. Официално това ще бъде моята мина. Това ще е официалната ми мина, в която ще копая от сега нататък. Разбира се, ще копая и в намерени пещери. Да. Ако намеря и някакъв хубав дънжън, ще бъде страхотно. Но да не възлагаме прекалено много надежди на Майнкрафта. Така. И даваме прасето, което ще убия малко по-късно. Крава. Чудесно. Ела тук, миличкото ми. Животно смотано. Така. Ето вече имам пазола. I'll be later. Не знам какво това бекпик. Понеже всъщност знам какво е. Просто не съм слагал модове за бекпек. И ми е много чудно как така ми се появиха. Без мод, без нищо в Minecraft Pocket Edition, по това. Не вярвам да е някакъв глич. Така искам този поркчоп. Като за първи епизод, смятам, че развитието изобщо не е зле. Не е зле. За какво го... Още на първата копка и намерихме желязо. За което обаче ще ми трябват, нали, дървени въглища. Аз категорично отказвам да направя дървени въглища. Да, като намеря въглища, ще ги използвам. Сега ще използвам дървото си само за едно нещо. Да направя къща, понеже ето вече се стъмнява. Не знам, нормално ли толкова бързо да се стъмне Minecraft? Но ето, вие сме свидетели, тъмно е. Дори не знам колко е минало от записването на клипа. Не знам програмата, с която записвам, колко е добра. С какво качество се вижда. И само клипа просто играе за забавление. Ако имате за какво да ме критикувате, моля, задръжте си критиката. Тъй като изобщо не ме интересува какво ще кажете. И просто ще се опитате да измислите някакви думи. Много често, които дори вие не знаете. Използвате, а пък не знаете какво означава. За къщата няма да е голяма. Няма да е много голяма. Да кажа. Да. Малко по-късно. Може би вече в следващия епизод. Фак! Не, този пичок ме стресна много здраво. Значи да, какво ще да кажа? В някои от следващите епизоди ще вдигна малко етажното им предвид с по едно дърво. Нагоре? Да, по едно блокче.
И така. Сега важното е само да оцелеем и през първата нощ. И след това нещата вече стават лесни. Айде, ела тук. Ела, точно. Ела тук да тълбим. Да се огледам наоколо крипа на нещо. Да няма. Има всъщност там един, обаче не ми се иска много да го закачам. Обаче само така ми се стори или го видях да идва. Да идва при мен. Да, наистина е тук. Не помня, ако го шибна просто е така. Ой! Тук бе. Няма да ми развалиш и основите на къщата, нали? Кажи ми, че няма да ми ги развалиш, ей. Мръсното ти животно. Тая няма да я бъде. Казвам го още от сега. Възможно най-чисто сърдечно ви го казвам, че спирам зомбите. И първата нощ явно ще съм длъжен да играя без нахалните зомби. Ето така ще се посея. Изобщо не е честно така. Това, което той направи, изобщо не беше честно. Да ви кажа, това ще е за първия епизод. Ще снимам и... ще снимам и АФК, щях да кажа. Ще играя и АФК. За тези, които не знаят какво означава АФК, ще играя без да снимам, т.е. зад камера. И да. Чао.